На 20 септември Баши Бозук прогонва мъжкото население на селото Рос, като задържа повече от 700 жени и деца и ги затваря в различни къщи, като ги държи гладни и извършват много издевателства над тях. Реакцията на руските части е незабавна. По заповед на генерал Карцов на 21 септември се формира отряд от 24 донски казашки полк под командването на полковник Шамшев, който се отправя към турски извор. Заедно с него са и 20 българи доброволци. С пушечна стрелба и кавалерийска атака турците са отхвърлени от селото и го освобождава. На следващия ден продължава преследването, като настигат Баши Бозука при село Галата. Убити са 12 турци, като прибраното трофейно оръжие е раздадено на българите. Отрядът на Шамшев се отделя от този на Орлов и започва да настъпва към Торос. При достигането на селото започва със стрелба да отхвърля Баши Бозука, да има убити и пленени турци. На 29 септември отрядът се насочва към селото Рос, като на 1 октомври заема височините на селото, а през река Вит минават в гръб на турците. След силна стрелба, казаците буквално помитат върлуващото село башибозушки части, които оставят 70 убити. В престрелката е убит и техният предводител. Казаците намират заключените жени и деца и след като ги освобождават, ги изпращат към Угърчин, като малките деца са возени на конете на казаците. А взетите в плен башибозуци на военно-съдебните власти е предаден Мехмед Али Комбекулу, който е уличен в изнасилвания и убийства на няколко жени.